Здравейте хора, аз съм Рая Гул и днес съм в този красив ресторант. Вау! И ще пробваме кожички. Какво ще пробваш? Кожички и пържени картофи с сирене. Сега ще се спрем за малко, за да само да ни сервира. Здравейте, приятели! Ето пак се включвам. Нека да пробваме. Дойдеха картофите при мен и цаците. Айде да се. 10 от 10? Да. Топ ли си? За И друго, какво ще пробваш? Айде. От най-голямото ще си взема. И сега рибите плуват. 10 от 10. Само чакаме пържените кожички и сега ще се включа само да ни принесат. Чао! За малко. Ли върнах се пак и ядене тук. Какво е това сега, казвай? Кожичките, да. И слагаме тук в соевия сос, май не знам. Обаче тук мука. Вкусни ли са? Много са вкусни, обаче аз не харесвам със соев сос, аз харесвам безвкусни. Това съм аз, Рая Гул и с мен чао!